Аз съм като водач на листа човека, който през цялото време пропагандираше кой е моят преференциален номер 102. Това беше кандидатката ми за кмет Константина Карабоюкова, на която и благодаря за всичко, което вложи от себе си в тази кампания. В момент е наистина да докажем на всички, че БСП се държи на думата и моят преференциален номер 102 да влезе в местния парламент. И надявам се всички млади хора, които бяха с нас пред тази кампания, да разберат, че БСП стои зад младостта. БСП участва в тези избори с една младежка листа, с млади хора, които искаха да бъдат гласа на кърджалийци. Аз искам да благодаря на господин Багдасаров за възможността, която ми дава и че дава път на младите хора.